Здравейте отново. В студиото вече са Евгения и Николай Баневи. Добре дошли. Обявихме нашия разговор като разговор за богатство, като разговор за бедност, като разговор за страдание, като разговор за бизнес и политика. Между другото, дали успяхте да видите новото лого на България? А сега, докато чакахте? Успяхме, да. И харесва ли ви? Аз като човек от туристическия бранш... Точно за това се сетих да ви попитам. Взема, да кажем, някакво професионално мнение. Единственото, което мога да коментирам е, че всъщност бранша изобщо не е бил питан за лого. Имало някакви там контакти с някакви организации, институти по туризъм, но вие не сте били. Не. Но харесва ли ви логото? Добре, не са ви потърсили нищо. Харесва ли ви? По някой път нещо и без нас става хубаво. Аз също съм съгласна, че като че ли логото е малко too much, прекалено е претрупано. Мисля, че старото лого на държавата, на туристическия план беше по-успешно. Добре. Сега, ако искате и вие, господин Банев, кажете, но това достатъчно е госпожа Банева. Да. За логото отговаря госпожа Банева, нали така? Добре, четох някъде, че разпродават имуществото ви. Това вярно ли е? Всъщност не разпродават нашето имущество, разпродават имуществото на хиляди български акционерни дружества с ограничена отговорност, еднолични дружества, т.е. в целия спектър на икономическата активност на българина цари голяма разпродажба. Така че в това отношение ние сме част от този процес, като разпродават имущество на дружества, в които ние имаме някакво акционерно участие. Защо ги разпродават? Какво се е случило? Аз мисля, че вече човек и с невъоръжение очи може да види какво се случва. Какво се случва? Една класическа бананова държава, в където реприватизацията и пълната безконтролност на бюрократа царят на всяка крачка. Защо? Какво значи реприватизация? Не разбрах. Мисля, че това вече се вижда с невъоръжено око. Всъщност има няколко института, които перфектно си вършат работа. Ако си спомняте, още през тройната коалиция бяха приели преходни разпоредби към закона за приватизацията, в които дадаха възможност, съвсем меко образно казано, с своя съсед притежавате общи части от стълбището. За дългове на съседа продават вашия апартамент. В общи линии многократно, примерите всъщност са хиляди, какво значи многократно, Агенция за следприватизационен контрол, като контролен в кавички орган, синдиците и частните съдебни изпълнители са един превъзходен, безконтролен инструмент за реприватизация. Добре, но да не би пък вие да не сте си свършили работата, защото има и такава теза. Ако вие сте обещали нещо да направите като инвестиции, не сте го направили, тази агенция пък трябва да вземе някакво отношение, нали? Агенцията има изключително важни и тежки задачи. Те са свързани с контрола върху целия процес на приватизацията, но, разберете, контрола трябва да бъде и върху двете страни. Тоест, контролираме този, който е продал, какво е продал, как го е продал, защо го е продал и контролираме този, който го е купил и който е поел някакви ангажименти. В случая, в 100% от случаите, където срещу нас има, смело мога да кажа, криминални случаи, да, това са криминални случаи, всъщност контролът трябва да бъде осъществен върху органа, който е продал нещо, което не съществува. Какво значи криминални случаи, госпожо Банева? Аз мога да коментирам от гледна точка на правото, че винаги в един договор, какъвто е договора между приватизиращият орган и приватизиращото се дружество или приватизатора, има две страни. Тоест, контрола, такъв какъвто би трябвало да го осъществява агенцията, наистина, както каза моя съпруг, би трябвало да бъде през цялото време от подписването на приватизационния договор. Откакто сте купили нещо? Аз мога да ви дам един изключително така нагледен пример за липсата изобщо на агенция по приватизация в казус, в който, примерно, тя е била няколко пъти канена от нас писмено да вземе отношение по въпроса. Става дума за приватизацията на дружеството Алеко Спорт, което вече не е наше, то е собственост на Първа инвестиционна банка и което в 4 поредни години беше наша собственост. Ангажимента, който поехме към агенция за приватизация, беше да инвестираме 1,8 милиона лева в реновация на лифтовете. Това е супер. Инвестирахте ли? Така, ние поканихме Лайтнер.
това е една от най-големите фирми в ски оборудването, да направят пълен дизайн на подмяната на лифтовите съоръжения, след което влязохме в параграф 22, буквално казано, за проекта, защото се оказа, че всъщност природен парк Витоша няма устройствен план, а нямайки устройствен план, следователно не могат да бъдат предприемани абсолютно никакви строителни или ремонтни дейности. Ние няколко пъти поискахме от Агенция за приватизация да бъде обсъден този въпрос. Как ние като приватизатор сме в невъзможност да изпълним тия наши ангажименти. Направихме инвестиции около 600 хиляди лева в ски екипировка, в раци, в неща, които са ежедневно обслужващи дружеството. И всъщност, вече колко години ние продавахме дружеството около 2006 година, в момента сме 2012. Вие знаете цяло лято какви бурни спорове течаха около невъзможността отново лифтовите съоръжения на Витоша да бъдат сменени поради същата причина, поради които ние също не сме могли да инвестираме, т.е. да изпълним това наше задължение. Тоест, от една страна държавата създава обективна невъзможност приватизатора да изпълни ангажимента, който е поел. От друга страна, през цялото време тя не желае да комуникира с приватизатора и просто следва своята, да го наречем, своето господстващо положение като държавен орган. Това за да се събере... е един случай и в това има логика, защото ние знаем, че има протести срещу строежа на ски писти, срещу... И това е един спор, който тепърва ще се явява. Такива случаи са десетки хиляди. 12 години след датата на приватизацията, вече трети собственик. Вече трети собственик има същия. Първия собственик сме ние. А те какво друго имущество? Аз между другото не знам какво друго имущество разпродават. Там по какви причини? Абсолютно по същия случай параграф 22 в момента е дружеството, което стопанисва къмпингите или което е било собственик на там къмпинги. Пък кой ви пречи да инвестира? По същия начин Агенция за приватизация, въпреки че тя не е страна по договора за приватизация, договор е подписан от Министерството на икономиката. Ако ви пречат да вдигнете хотел, това е нормално в един къмпинг. Не, никой не иска да вдига хотел. Къмпинга за палатки. Вие какво искате да правите там? При нас се получава следния парадокс. Акционерите на Хелиотурс, приватизираното дружество, са закупили от Министерството на икономиката 670 декара с държавни актове за собственост къмпинги и пълни устройствени планове на къмпингите. Инфраструктура, подземна, надземна и така нататък. В един момент обаче, чрез последваща реституция вече 6-7 години след датата на приватизацията и битки на 3 инстанции между двете страни, акционерите на приватизираното дружество и реститути, се оказва, че реално дружеството работи с около 100 декара. Тоест 570 декара са приватизирани. Кажете ми вие, когато продажбата е за един определен обем и след едно известно време този обем се оказва, че е намален с 7 пъти, не е ли редно от гледна точка на правото да има преразглеждане? Може ли една скоба само? Може, господин. При всички власти, всеки един от областните управители, независимо от коя политическа сила беше, не искаше да деактува земите. При недеактувани земи не можеш да направиш нищо. Не можеш да извадиш една скица, не можеш да поискаш елементарно разрешение за ремонтни дейности. Дори за ремонт. Да. Отгоре на това кмета на Созопол, небезизвестния ловец, вече е издал заповеди, част от които сгради са съборени за над 50 сгради, които е продала Агенция за приватизация, в скоби и Министерство на икономиката. Представете ли си какъв парадокс? Аз имах един въпрос за бизнес климата. Да. И това отговор ли е на този въпрос, който ви зададох? Това е една от илюстрациите. Аз мога да кажа, знаете, в голяма степен съм макроекономист, една съвсем лека картина, съвсем нежна картина, мога да обрисувам. Катастрофирал валутен борд. Защо да е катастрофирал? Пълна катастрофа. Не ни крепи той. Пълна катастрофа. Последната страна в Европейския съюз коя е? По брутен вътрешен продукт и по стандарт на населението в България. Когато да, в клуба на богатите, както казва Левон Кампарцумян. Най сме бедни, ама сме в клуба на богатите най-бедни. Той може би е в клуба на богатите, ние не сме в този клуб. Не сте. И българския народ не сме в този Точно клуб. Пък вие, ако не сте, кой да е? Категорично. Ние не сме богаташи, ние сме обикновено работещи хора, които постигат всеки един лев с яко бачкане. Но съвсем накратко да се върна. Катастрофирал валутен борд. Ето. Кой каквото иска да говори... Какво влагате в това катастрофиране? След 15 години пълен провал имаме на валутния борд. Икономиката не работи, ние сме най-бедната държава в Европейския съюз. Тотална демографска катастрофа. Световни шампиони сме по отрицателен
приръст. Отлично знаете, вече над 20 години сме световни шампиони. И в топ 10 на страните, където образованите хора напускат, емигрират държавата. Тоест, искам да попитам аз като предприемач и като работодател. Как мога да очаквам някаква конкуренция на пазара на труда? Когато хората или са пенсионери, или напускат страната, след като се образоват. Това е невъзможно. Оттам нататък липса на каквато и да е дългосрочна, даже и на средносрочна национална икономическа политика. Добре, а в България може да се прави бизнес без политически чадър. Сега ще ви кажа, питам ви, защото много добре знам, че вие сте човек с леви убеждения. Знам, че симпатизирате на БСП, или поне доскоро. Знам, че имате някакво отношение към БСП. Надявам се да не го криете тук пред зрителите, нали така? Не, аз бях член на Българската комунистическа партия. И това въобще не ме е срам. Това не е срам, но аз с БСП в какви отношения? Не поднових членството си в БСП. Добре, да, но имам чувство, че им симпатизирате. Така ли? Не, ще кажа защо. За мен БСП не е лява партия. Една партия, която именно през нейно управление приеха валутния борд. Една партия, която не защити нито един от основните приоритети на държавата, когато влизаме в Европейския съюз и НАТО. Отлично знаете, че дори за американските бази богатото американско правителство не плаща 1 лев. Да не говорим за всички уникални възможности, които имаше държавата, когато се подписваха пред приватизационните клаузи. Там бяха уникални възможности. Всичко това беше пропиляно. Партия отгоре на това, която въведе 10% плосък данък, за мен не може да бъде лява. Искате да кажете, че сега няма да участвате в битката за следващите избори. Не са ли ви искали пари вече? Никога не сме участвали в никакви партийни битки. И може би не сте ли подпомагали нито една партия до сега? Не, никога не сме... Как лявото сърце на господин Банев издържа да не се включи в тази битка? Не знам за вас, вие с какви убеждения сте, но за него просто съм чела и знам. Като юрист, че бизнесът си е бизнес и политиката си е политика. Тоест, всеки трябва да си гледа работата. Но у нас казват, че не може, ако нямаш политическа протекция да се справиш. Бидейки една вече бананова република, тази тенденция, за съжаление, е невъзможна. Да се развива в България бизнес без политически чадър. Аз искам да попитам, представете ли си, всеки един от политиците се надпреварва в декларацията достойно да запише колко е беден. Тоест, управлявайки ни бедни хора, вие видяхте докъде стигна. И вие преди малко казахте, че не сте богати. Аз си спомням, че в едно интервю госпожа Банева казва, че кризата ви е свалила от самолета в Майбаха или в Мерцедес или в нещо подобно. Всеки един от българите можеше да бъде многократно по-богат при една правилна икономическа политика. За жалост, през целия преход такава политика, както виждате, нямаше. И нейните катастрофални последици всъщност окончателно поантата се слага и от екипа на Борисов. Всъщност там едва ли може да говори въобще за екип, защото според мен в Народното събрание, Министерски съвет, ресорни министерства, ведомства, всъщност там няма екипи. Там има една шепа хора, които се надпреварват за малкото време, което са във властта, да направят някоя далавера и да спечелят някой лев. Ако смятате, че с такива хора можем да вървим напред, аз за Бог се лъжа. Добре, но вие, ето, продължете сега репликата. Преди година или кога някъде срещнах едно ваше изказване, че кризата ви е свалила от самолета на Майбаха. Сега къде се намирате в този път? Това е изказване на моя съпруг точно преди 4 години. Да. Това беше... И сега на какво... метафора, естествено. Точно, аз за това искам да продължите метафората. Къде сте сега? С какво се движите? С метрото ли? Аз бих казал, че при новата политическа и икономическа обстановка, отлично знаете, че в момента няколко банки и няколко близки до Борисов структури всъщност придобиват основните национални богатства. Много скоро тези неоолигарси всъщност ще са единствените, които се возят на майбаси. На останалите, които са далече от олигархията, може би ще наложи да ходят пеша, но мисля, че Юли, слава Богу... Чувствате ли се заплашени, между другото, така както ви слушам сега? Заплашени ли се чувствате? Не се чувстваме заплашени, аз обаче лично се чувствам политически репресирана още от началото. Политически репресирана? Абсолютно е така. Защо? Защото има много факти, които могат да го потвърдят това нещо. Включително и едно персонално обвинение към мене, което прокуратурата в Каварна абсолютно смешно сътвори и издигна. Дори мога да дам и още един пример. Например, събарянето на държавната буна в ваканционно селище Русалка,
което беше представено като яхтеното пристанище на Евгения Николай Баневин, но всъщност това представлява една държавна буна, брегозащитно съоръжение от първа категория, което до миналата година, 3 години след нейното събаряне, така и не беше почистена. Ама хората не можеха да ходят на плаж при вас. Аз си спомням, че имаше бунт. Вие бяхте нещо посложили катинари и никой не можеше. А в крайна сметка плажовете са... Би трябвало да са достъпни за всички нас. Ако се вярва на платената журналистика, наистина е така. Аз не съм идола, но можех да вляза, така да спра, да вляза при вас, да се пека на вашия плаж. Трябва да извадя някоя статистика по колко човека влизат на ден на Русалка ежедневно на всички плажове. Миналата година имахме не по-малко от 300 човека на ден. Нямаше ли някой нещо да ми поиска пари, да се опита да ме върне? Елате да видите. Не съм пробвала този вариант, но хората смятаха, че вие сте си превърнали нещо, което е изключителна държавна собственост, в частно имение, където се забавляват. Така, това е поредната, да го наречем... Опашата лъжа. Тъй като в крайна сметка ние сме купили ваканционно селище Русалка. Това е един курорт от 47-8 години вече, национален курорт. Това за нас е бизнес. Ако искам да си почивам, последното място, където ще отида е на Русалка, защото аз там само си създавам грижи. Имате ли там инвестиции? Направили ли сте нещо по-различно? Естествено, направени са инвестиции за милиони левове в продължение вече на 13 години. Над 20 милиона са инвестиции. Вие казвате политическа репресирана се чувствахте, пък отидохте с премиера Борисов в Катар. Помня онези снимки с едно от дечицата ви, мисля, че пътува с вас, целите в бяло в Катар. Така е, това беше голям цирк. Защо беше цирк? В буквалния смисъл на думата. Обаче от тогава с моя съпруг решихме, че повече няма да харчим фирмени пари, за да берем резила на българските правителства. Защо? Не свършите ли някаква работа? Поне на този етап. Може би разгледаха нова дестинация с държавни средства. Добре. Обикновено това се случва. Нека сега да минем към една друга тема, но преди това да приключим тази политически репресирана. И все пак казват, че партиите без дарение не могат да живеят. Сигурни ли сте, че няма да дадете на нито една партия никакво дарение на тези избори? Дарение, помощ, приятелство, рамо? Аз съм сигурен, че на тези избори ще има много изненади. И ви го гарантирам, защото... Финансови ли, господин Банев? Не, много политически изненади. Аз гарантирам, че в парламента ще бъдат представени и други политически сили, а не само тези, които всъщност доведоха България до икономическа катастрофа. Да не би да подкрепяте някоя такава партийка и за това така да говорите? Не, аз мисля, че този път ще влезнат действително сериозни обществени движения в парламента. И аз лично ще съм един от хората, които ще подкрепи именно самоопределението на обществото. Стига толкова хора, които... Кажете кого подкрепят. Усещам, че някого подкрепят. На този етап подкрепям... българския бизнес. 40% от тези, които не гласуват. Аз подкрепям тях на този етап. Добре, сега искам да ви покажа един много интересен видеоматериал. Но как се чувства един богат човек в страна, в която има много мизерия, много страдания, много болест? Може ли човек да е истински щастлив, когато наоколо има страшно много страдащи хора? Вие сте и майка, и... Може ли аз преди това да кажа? Може. Не. Всъщност, защо е сегашната ситуация? Защо? С бедните и нещастни българи? Поради цялата над 20 годишна лумпена икономическа политика. Не може при природни дадености и географски дадености на България и при огромния пазар на север ние да живеем в такава мизерия и бедност. За всичко това се виновни единствено и само политиците през тези последни 20 години. А вие страдате ли, когато видите бедност, нещастие, или се опитвате да се изолирате от това, защото ви натоварва? Има и такава логика. Изолирам се, казват някои. Не, абсурд е да се изолирам най-малкото, защото при нас работят страшно много хора, все още. Защото аз съм активно работеща жена. Не сте пред фалити, това прочетох, че фалирате вече. Не. За щастие нямаме намерение да фалираме в скоро време. Нямаме намерение да напускаме тази държава. Това е нашата страна. Заявявала съм го многократно. И аз не искам моята държава да бъде пълна с обезверени, с хора поставени в безизходица, с хора, които нямат перспектива. За мен това е най-голямата бедност на държавата, тогава, когато един човек не свързва бъдещето си с тази държава, понеже не вижда своето място в тази държава. Аз лично съм западен възпитаник, но съм избрала да остана и да работя за България. И бих искала моите деца
нашите деца да имат възможността... Вие имате много деца. Имам много деца. Да, аз имам 4 деца, които се надявам да станат и да останат в България. За мен те нямат друг път. Не бих искала да видя моите деца в чужбина. Бих искала с образованието, което обаче ще им дадем, да видите едно детенце с какъв неравен старт се ражда. Нека да видим един видеоматериал. Мисля, че е важно, защото човек понякога трябва да вижда такива неща, да си спомня, че ги има и да видим дали можем някак да му помогнем. Това не е, те нямат отношение. Просто Теодора Енчева разговаря с родители и ще ви покаже едно много болно детенце. Вече втора година, всеки ден за Алекс започва с гимнастика. Браво на момчета си, да? Майката сама прави упражненията за рехабилитацията на 3-годишното си момченце, което не може да говори и да се движи заради инсулт, предшестван от 2 сърдечни операции. Първата е, когато детето е само на няколко дни в испанска болница. Лекарката беше неотлъчна до него и имаше моменти, когато тя ни каза: по-добре посочи тук, че може да се случи най-лошото, нали? Но някак си тези часове минаха и той преодоля всичко това, което беше тежкото. Алекс преживява и един перитонит, но се възстановява добре. След втората сърдечна операция, 10 дни детето се чувства прекрасно. Но на 11 ден баща му, както си беше дошъл на обяд и си играеха двамата, и просто така клюмна главичка и беше много трудно, защото не се събуди почти 2 месеца, не отвори очички. Двамата родители с часове бдят над сина си и не допускат мисълта, че Алекс няма да се оправи. Мъжът ми каза категорично да. Каквото и да, ние ще борим до края за това дете. Молих се много тогава. Тия дни молиха всички около нас. Това беше за момента най-фрапантният случай в интензивното. Страшно добри хора срещнахме там. За Венета майчинството е смисъл на живота й. Щастие. Много дълго чакано щастие. Аз бях от хората, които твърдо бях решила, че ще имам дете. Дори да не успея свое собствено, ще се осинови. Аз казах, че аз искам да бъда майка. Аз чувствах, че ми липсва дете. Аз чувствах, че това е моето призвание, да имам дете. Още от самото начало родителите на Алекс знаят, че той ще се роди със сърдечна малформация. Не съжалявам. Не мога да кажа, че съм съжалява, че съм го оставила или че съм го оставила жив. Знам, че не е много приятно, ама трябва. В България деца с диагнозата на момчето могат да ползват само 7 дни рехабилитация. Родителите поемат на собствени разноски всичките си усилия да върнат детето си към живот. Айде! Ой-ой-ой! Ето тук ще стане Александър. Ще му сложим жилетка. За лице в лице Теодора Енчева, BTV. Някога тръгва. Колко е различна представата за щастие, за нещастие, за омраза. Тази жена обаче е щастлива. Тя каза: аз съм щастлива, защото го имам това дете и защото го исках. А какво изтрува да го гледа? Във вашите представи какво е щастието? Наистина, едно от най-големите щастия е човек да има деца. И ако те пък може да бъдат и здрави, или пък да живеят в държава, която може да им позволи съответните необходими медицински грижи, това е най-голямото щастие. Вие заставали ли сте зад някаква социална кауза? Аз, честно казвам... Хората се питат, богатите плачат ли, страдат ли, пука ли им за нас? Да ви кажа, едно нещо мен много така лично ме разтърси. Преди няколко години имаше един голям скандал, когато накараха не знам колко там хиляди майки да върнат детските надбавки, които са вземали заради това, че децата им едновременно са посещавали и детска градина. И тогава бях изключително възмутена, защото моята дъщеря също е ходила на детска градина и аз като майка знам, че едно дете не е робот, на което да натиснеш бутона и то да започне да ходи веднага на детска градина и така всеки ден. Детето един ден отива, 3 дена е болно. Всички майки, които си гледат децата, много добре знаят, че периода на адаптация е между половина и 1 година. И при тази демографска криза, когато няма никаква помощ, някакви минимални пари за жените, които се раждат деца на тази държава, да ги накараш те и да върнат някакви смешни детски надбавки, на които те разчитат. Аз лично съм като майка, която е родила 3 деца, да ви кажа, не съм успяла да се докопам до родилната помощ. Не, и аз не съм успяла. Да. Господин Банев, чувствате ли омраза? Дразят ли хората богатите? Усещате ли омразата понякога? Има 2 категории богати. Това са криминално богатите и към тях би трябвало да има омраза, макар че една част от майите не изпитват омраза. За вас казват, че сте получили от партията едни пари, едни фондове. И за вас така говорят. Всичко това, което се пише по форумите, да не е всичко, но 80% е плод на платени писачи, които ползват средства от бюджета. Те са на щат на бюджета. Така че срещу мен се води кампания много години. Добре, какво
се крие за тази кампания, ще разберем след реклама. Продължаваме разговора с Евгений и Николай Баневи в студиото. Стигнахме до там, че малцина вярват, че човек може да стане богат с честен труд. Казват, или е криминален начин, или партията, тогава БКП е дала едни пари с куфърчета, или комсомола, или нещо се е случило. У нас не вярват, че човек може да спечели повече от 20-30 хиляди до 50 хиляди лева по честен труд. Да. С честен труд, извинете. В последните години това е самата истина. Преди как беше? В последните години има изключително крехка възможност за нормален човек с добро образование да направи големи пари. Изключително. По простата причина, че олигархията е тотално навсякъде. Всъщност срастването... Да не би сега, защото са от другите. Преди бяха от вашите. В началото на демокрацията бяха БСП така на власт, имаха по-силното влияние. Огромната част от хората, сега може би се поизмести. Огромната част от хората, които направиха пари, нормалните хора, които направиха пари, а не, да кажем, тези с червените куфричета, всъщност се възползваха от крушението на тоталния пазар. Всъщност той беше глобален пазар в целия бивш соцлагер. Там имаше страшно много възможности. Нямаме време тук да разкажа аз какви възможности доведох тук в българската държава, по простата причина, че познавах няколко човека на най-висшите постове в Русия. Аз дойдох с огромни договори за милиарди, нямаше кой. В банката нямаше пари, предприятията пък нямаха пари. Спомняте си, Луканов обяви мораториум плащане и всичко приключи. Понеже сме наистина към финала, макар че това може би е разговор с продължение, защото гледната точка на другите хора, които не са толкова познати, защото знаете, че има омраза към богатите, е важно да се чуе, но кажете, как чувствате омразата? Тежи ли ви? Нали четете какво е по форумите? Нали знаете, че като минете с една хубава кола, никой не ви обича в този момент? Те вече има доста хубави коли в България. Как чувствате омразата съвсем накрая? Аз честно казано не съм съгласна с това. Не мисля, че има изкуствена омраза. По-скоро бих казала, че обществото в България си е най-нормално. Хората искат да имат възможност да работят, да получават заплати, да правят бизнес в една нормална страна, в една нормална бизнес среда. Вие прекрасно сте се изолирали, госпожо Банева. Наистина това е разговор с продължение. Ние ще продължим. Просто не свърши времето. Добре. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте лице в лице днес. В понеделник бъдете отново с нас, защото предаването ще започва в 17:30 и ще завършва в 19.